Здравейте! Всички жени се оплакваме. Мъжът ми бил такъва. Той много е лош, но той така се държи. Мили дами, той се държи така, както се държите и вие с вас. Каквото имате отвътре във вас, това му го давате и на него. Много просто. И после? Кой е крив, кой е прав? Айде сега. Извадете си по едно листче, една химикалка и сяда и пиши. Работи върху себе си. Защото каквото имаме вътре в себе си, това излъчваме навън. Каквото вътре, такова и вън. Вие обичате ли мъжете си? Цените ли ги? Какво правят за вас? Или той е моя там. Стои, не ми обръща внимание. Ти да видиш. Ма иначе като мине някоя и хоп. Какво стана, бе? Замисли се. Мъжа ли е виновен? Не винаги. Жената е доста по-силно енергийна от мъжа. Така че женичките да внимаваме. С мисли, с поведение. Да. А не да тръбим и да се оплакваме. Защото така излизаме жертва. Жертвичките ни. Да. Този, онзи, все някой невиновен, крив, прав, ние. Какво правим? Какво даваме на мъжете си? Той не ми обръща внимание, Като не ви обръщат внимание вкъщи, ви какво правите? Ще му изневерявам, ще си намеря друг. Действай, сменяй. И какво? Пак ще е същия. Така че идвайте да работим. Чакам ви. Хайде. Чао.